Българската федерация по ски официално даде старт на второто издание на програмата "Научи се да караш ски". На събитието, което се проведе до хижа Алеко на Витоша, присъстваха министърът на физическото възпитание и спорта Свилен Нейков, заместник-кмета на София госпожа Мария Бояджийска, председателят на Българския олимпийски комитет Стефка Костадинова, председателят на Българската федерация по ски Цеко Минев, Ваня Кръстева, началник на районен инспекторат по образование София и Живко Колев от Несле България. Детският празник започна със състезание между мълчуганите, обучаващи се по програмата. С голям ентусиазъм и стремеж за победа 200 деца се спуснаха по пистата до хижа Алеко. Министър Свилен Нейков, Стефка Костадинова и Цеко Минев пък разрязаха огромна торта, украсена с символите на "Научи се да караш ски". Това, което искам да кажа, че това е една от поредната масова проява, инициатива, с което Министерството на физическо възпитание и спорта напълно подкрепя Българска федерация по ски и мисля, че това е една добра инициатива, за да акцентираме на младото поколение да расте здраво, да бъде така работоспособно и тези усмивки по лицата, които се виждат на почти на всички дечица, които получиха и съответните награди, едно говори за тяхната радост, за тяхните емоции, за тяхното състояние, което показва, че сме на прав път. Надявам се в бъдеще да увлечем още повече деца. Искам да се обърнем и към родителите, за да се запалят още повече по спорта и най-вече да се включат в тази програма "Научи се да караш ски". Мисля, че това е една добра инициатива. Пожелавам успех на тази програма тази година и се надявам в бъдеще тя да бъде още по-силна и още по-масова. Надявам се, че това, което всички видяхте преди малко, е едно добро начало за тази година. Мисля, че програмата тръгва успешно и се надявам така и да завърши, да минат над 2000 деца, които тази година да бъдат обучени. Мисля, че условията вече са прекрасни в планината. Надявам се по този начин да ги извадиме трайно от класните стаи, да заобичат още повече планината и то през зимата, да заобичат белите спортове и наистина в бъдеще някои от тези деца да станат новите голями звезди на България в алпийските ски.